За шеста поредна година се организира Еко-рали България. До момента 15 екипажа са потвърдили участие, колкото е и рекорда на състезанието, но се очакват отговори от още няколко до самото начало. Участие потвърдил и действащият световен шампион – Валтер Кофлер, който не крие амбициите си да защити своята титла. В програмата е включено и състезание за майсторско управление на електромобили за журналисти. Стартът на ралито официално ще бъде даден на 27 юли на площад Княз Александър Батенберг.